Йохо, стара хора, аз съм Нико и това е епизод 17 на Тривидор. Вата тази внимавам със свенчката. Сраната трябва да внимавам, че днеска си ужурих брадата. Иска. И така, by the way, днеска сме 7 септември 12.22, както виждате. И това ще бъде... каква приятелска игра е? Аз нямам приятел. да, след малко може да кача влога, който, нали? И така. Да. Също така, може да се каже, че този влог 34, който ще бъде качен, е 3 минути, мога да ви кажа. И така. Той беше сниман вчера, т.е. на 6 септември. И така. Да започваме. Видал колко кило 100 грама бях. 50. Ай, 500 са. Е, да бях... Е, бяла. Ама да бях писал 500, щех съм по-близо. Така, защаваме се от тука. И от тук. А, така. Колко минути за откриваме 5? Това не участва в толкова филми, ти 20. Пуста. Поста. Така. Сега тук то ще вземе или тук горе на Бургас или на... Да. Бе, що за са Пазарджик и Пловдив? Не мога да за колко дни луната... Де е по-бърз бе, що? А, луната. Абе. Съвсем се обърках. Нищо. То това е предмет математичен стрес. Беше също за Бургас, то пар. Колко килограма? Някак нищо е. О, бате. Много хубаво паднах. Много хубаво паднах. Майка ти. Сега това ще вземе горе. Ебе, майка ти стара. Аз пак къде гледам. То тогава... А, бе... Окей. Окей, с това. Няма проблем. Всичко наред. Значи нищо не е наред. Този ден има такова от базата. И горе колко точки, до колко ме е. Айде ви на спорт. Айде, бе. Кво? Ще можах да контакам по... Ай, ти бе, ма. Кой бе скъпи си зала на салата? Залата на салата. Шкилнио. Дръжен Петрович! Какво означава до... А, я си... Дръжте държавното общо сигурен. Та също ме нападна. Майка ти ще дърва.
Това означава думата сакрален, сакрал. Вие видяхте, не съм ползвал жокер. Явай, явай. Язвай. Най-голямо. Ей, това второто. Ама те сигурно са тъпи. Почвам, не знам колко е това, ама през кога година започва повече на 1990. Абе, аз съм посрал, съм втори. Баси майката, това прецака всичко. Зеления. А, мен, да, той та щупи тебе, мен атакуваш. Замеделска дейност. Колко от 54. Много съм зле. Саш ма бие то. Европа, Берлин. Ай, стига, брат, аз ке узнам това. Водородът. Ай, това беше май. Да. А, тук, като знаеш, трябва. А, стига, майка ти ш... Ай, пиче, това ще бъде всичко за този епизод. Не знам, ви харесва, лайк, сабскрайб, don't forget to take... Пфу!